Уважаеми господин Борисов, уважаеми заместник-председатели на Политическа партия ГЕРБ, членове на Изпълнителната комисия, членове на Контролната комисия, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаема госпожо комисар, евродепутати, народни представители, уважаеми областни управители, областни координатори, кметове на общини, общински съветници и делегати, скъпи гости, приветствам ви с добре дошли на Националното събрание на Политическа партия ГЕРБ. За съжаление, преди няколко дни ни напусна един изключително стойностен колега, един човек, който даваше цялото си сърце и беше изключително всеотдаен в своята работа, госпожа Снежана Дукова, заместник-председател на парламентарната група на Политическа партия ГЕРБ. Моля ви да почетем нейната памет със ставане на крака. Благодаря. Съгласно член 30 от Устава, Националното събрание се състои от делегати на общинските организации по процедура с квота, определена с решение на Изпълнителната комисия на Политическа партия ГЕРБ. Като по право участват общинските ръководители, областните координатори, народните представители, членовете на Европейския парламент, които са членове на ГЕРБ и са избрани с листата на ГЕРБ. Кметове на общини, председатели на общински съвети, членове на Политическа партия ГЕРБ, членовете на Изпълнителната комисия, членовете на Контролната комисия. С решение на Изпълнителната комисия на Политическа партия ГЕРБ е определена комисия по формова състав. Председател Евгения Бисерова Алексиева, членове Галя Стоянова Желяскова и Красен Георгиев Кръстев. Моля председателя на комисията по форума да докладва за регистриралите се кандидати. Благодаря. Уважаеми делегати, от общия брой на делегатите 1178 са се регистрирали 1067. Съгласно член 32 от Устава, Националното събрание е законно, ако присъстват повече от половината от всички делегати. До този момент са се регистрирали повече от половината делегати и Националното събрание може да започне своята работа. Преминаваме към избор на квестори. Ще прочета предложенията за квестори на днешния форум. Михайла Атанасова Иванова, Мариан Огнянов Кирянов, Осман Врахадов Ислямов, Деян Петков Петков, Самир Мехмедов Гафилов, Йордан Йорданов Йорданов, Васил Благовестов Михов, Георги Иванов Георгиев, Радослав Георгиев Наков, Зорница Иванова Петрова, Кристиан Анатолиев Илиев, Полина Симеонова Данилова, Денис Лавеев Чешлиев, Диан Атанасов Иванов, обобщаващ резултатите. Който е съгласен с така предложения списък на квесторите, моля да гласува. Гласува се с делегатска карта. Против? Въздържали се? Няма. Тъй като кворумът на днешното събрание е 1067, нямаше гласове против или въздържали се, с пълно мнозинство квесторите са избрани. Моля квесторите да заемат своите места. Тъй като за деловото протичане на събранието е необходимо да изберем председател и протоколчик, предлагам за председател Цветомир Петров Паунов, за протоколчик Йорданка Неткова Петрова. Моля, който е съгласен за председател на събранието да бъде избран Цветомир Петров Паунов, да гласува с за. Против? Въздържали се? Няма. Моля квесторите да обявят резултата.
Гласовете за са 1067, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към избор на протоколчик на събранието. Който е за предложението Йорданка Неткова Петрова да бъде избрана за протоколчик, моля да гласува с за. Против? Въздържали се? Няма гласове против и въздържали се. Моля квесторите за резултата. С 1067 гласа госпожа Петрова е избрана за протоколчик. Моля да заема мястото си. Преминаваме към избор на комисия по избора, която ще ни е необходима с оглед на предстоящите гласувания от предварително обявения дневен ред. Уважаеми делегати, предлагам състав на комисия по избора на днешния форум в следния състав. Председател Александър Койчев Иванов, членове Мария Щерева Белова и Александър Иванов Мацурев. Който е съгласен с така предложения състав на комисия по избора, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма гласове против и въздържали се. Моля квесторите да обявите резултата. С 1067 гласа комисията по избора е избрана. Моля да заеме своите места комисията по избора. С решение на изпълнителната комисия определена комисия по устава в състав председател Анна Василева Александрова и членове Десислава Вълчева Атанасова и Пламен Веселинов Йорданов. Моля членовете на комисията по устава да вземат местата си, тъй като тя е определена предварително с решение на изпълнителната комисия. Колеги, заповядайте. Господин Йорданов, заповядайте. Уважаеми делегати, към днешният форум специално обръщение направи председателят на Европейската народна партия господин Жозеф Дол. Моля да го видим. Cher premier ministre, cher Бойко, cher président du Parlement, cher président du groupe GERBE, cher commissaire, cher Maria. Chers membres du comité exécutif, chers ministres, députés et maires de Gerbe, Skippy Priateli, c'est avec plaisir que je vous adresse ce message d'amitié à l'occasion de l'Assemblée nationale de votre parti, ici à Sofia. Aujourd'hui, vous êtes appelés à élire les nouveaux membres de votre comité exécutif. Mais c'est aussi l'occasion de mener une réflexion stratégique sur le futur du parti et de dresser le bilan de ses 13 années d'existence. L'histoire de Gerbe est, depuis sa création par Boyko Borisov, une histoire de réussite. Vous avez gagné quasiment tout. Et j'en profite d'ailleurs pour vous féliciter pour votre toute dernière victoire lors des élections européennes. Votre tête de liste, Maria Gabriel, mérite une mention spéciale pour son travail exemplaire. Mais votre président a aussi joué un rôle important dans cette victoire avec son idée géniale de sillonner la Bulgarie en voiture pour parler directement aux gens et montrer en live sur Facebook les résultats concrets que les maires de Gerbe ont été capables d'obtenir grâce à l'Union européenne. Boyko Borisov a dès le début compris l'importance d'avoir des structures locales solides et une forte implantation sur le territoire. Vos maires et élus locaux constituent une ressource précieuse pour votre parti. Ils travaillent au jour le jour pour assurer du travail et de meilleures conditions de vie à leurs concitoyens. Et aussi pour leur rappeler ce que l'Europe fait pour eux. Jordanka Fandakova, que j'ai eu le plaisir de rencontrer à plusieurs reprises, en est un parfait exemple. Mes amis, je voudrais également profiter de cette occasion pour vous remercier pour votre fidélité, votre engagement envers notre famille politique. Le Premier ministre Borisov participe régulièrement au sommet du PPE, où il s'est construit tout un réseau de relations solides avec les autres chefs d'État et de gouvernement, les présidents des institutions européennes et les autres leaders du PPE. Étant un des doyens du Conseil européen, il a acquis une grande influence au sein de notre famille politique. Il est un vrai leader
avec une vision pour son pays et son parti. Maria Gabriel a rejoint la Commission européenne en cours de route, mais elle s'est vite fait apprécier en travaillant sur des initiatives très concrètes comme celle visant à permettre le libre accès au Wi-Fi dans tous les lieux publics d'Europe. C'est sur le numérique que se joue l'avenir de l'Europe et des Européens, et Maria contribue à ce dossier de façon très tangible. Quant à vos ministres, ils ratent rarement des réunions ministérielles organisées par le PPE avant les conseils de l'Union européenne, et leur contribution est fortement appréciée. Et puis il y a bien sûr vos députés européens, dont André Kovacev, qui vient d'être élu une fois de plus vice-président du groupe PPE au Parlement européen. Tous ensemble, vous faites une formidable équipe qui porte haut et fort la voix et les intérêts du peuple bulgare au PPE et en Europe. Je vous souhaite donc une bonne Assemblée nationale et tout le succès pour les élections locales à venir. Et je suis certain qu'une nouvelle victoire viendra s'ajouter à votre collection. Na dobre čas. Обобщаващия резултатите да предаде на председателя на комисията с кворум на резултата. Комисията се произведе. Уважаеми депутати, проведеното гласуване слезе за резултати за 1067, без против и без въздържали се. Уважаеми делегати, с оглед на така проведеното гласуване, дневният ред е приет. Преминаваме към точка първа от така гласувания дневен ред, а именно промени в устава на политическа партия ГЕРБ. Давам думата на председателят на комисията по устава, госпожа Анна Василева Александрова, да прочете предложението. Общинският депутат със събрание има възможност да изпраща своите предложения за промени в устава на политическа партия ГЕРБ. В дадения срок от 3 юли 2019 година и комисията по устава постъпиха предложения от организацията на Търговище, район Бъдси Зварна и Стрейшин ГЕРБ. Те бяха разгледани и обсъдени от комисията по устава. Комисията подкрепя предложението от Търговище за промяна на размера на членския внос. По отношение на останалите предложения, и към момента в дадено предложение се участват правомощията на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ, както и правилници за организацията и дейността на структурите на младежи ГЕРБ, предприемачи ГЕРБ, жени ГЕРБ и старейши ГЕРБ. Като се образи от правилните публично обявени предложения на председателя на политическа партия ГЕРБ господин Бойко Борисов по отношение на промени в устава на политическа партия ГЕРБ, комисията предлага следните промени в устава на политическа партия ГЕРБ. Проект на изменение на устава на политическа партия ГЕРБ, параграф 1. Член 28б се изменя така. Буква Б. Председател и двама заместник-председатели. Параграф 2. Член 31, точка 3 и точка 4 се изменя така. Точка 3. Избира председател, двама заместник-председатели и останалите членове на изпълнителната комисия и членове на контролната комисия. Точка 4. Освобождава членовете на изпълнителната комисия, за това число и членовете на изпълнителната комисия за правен, както и контролната комисия. Когато освобождаването е допълнително член на един от двата органа, решение при насилие и датата за изменение. Параграф 5. Наименование на председател и заместник-председател на ГЕРБ се изменя така. Председател и двама заместник-председатели на ГЕРБ. Параграф 4. Член 33
се изменя така. Член 33. Председателят на двамата заместник-председатели на ГЕРБ се избира от Националното събрание за срок 4 години с изборено мнозинство, едновременно с останалите членове на изпълнителната комисия. Параграф 5. Член 45, алинея 3 се изменя така. Алинея 3. Изпълнителната комисия се състои от председател, двамата заместник-председатели и още 8 члена. Параграф 6. В член 36 се добавят нови точки 25 и 26. Точка 25. Създава се съобщение на комисия по етика, която разглежда случаите на поведение на поведение на членовете и уроки с престижни партии. Точка 26 определя съобщение на делата на членство и нов. Параграф 7. Член 65 се изменя така. Член 45 алинея 1. Размерът на членство и нов се определя с решение на изпълнителната комисия. Параграф 8. Член 46 алинея 6 се изменя така. Алинея 6. При избор на заместник-председатели за избрана се смята на това мама получен най-висок резултат от повече от половината от гласуваните. Ако никой или само един избран се провежда ново гласуване, в което може да участват и нови предложени кандидати. Параграф 9. В раздел 5 на заключителни разпоредби се създава нов параграф 6. Параграф 6. Измененията на устава от 7-7-2019 година би зависело от момента на приемането. Благодаря, госпожо Александрова. Уважаеми делегати, при така и предложените промени в устава, предлагам те да бъдат гласувани на блок. Който е съгласен с така предложените промени на устава в политическа партия, кой да гласува с за? Против? Въздържали се? Моля квесторите да обявят резултата. Уважаеми делегати, проведеното гласуване със следните резултати: за 1061 гласа, без против и без въздържали се. Уважаеми делегати, с оглед на резултатите от проведеното гласуване, Националното събрание на основание член 31.1 от Устава на политическа партия ГЕРБ реши, приема промени в Устава на политическа партия ГЕРБ, които влизат в сила от този момент. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Освобождаване на заместник-председател на политическа партия ГЕРБ и заместник-председател на Изпълнителната комисия по право. Уважаеми делегати, постъпило е заявление от господин Цветан Генчев Цветанов, заместник-председател и член на Изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ, до председателят на политическа партия ГЕРБ, господин Бойко Борисов и Националното събрание на политическа партия ГЕРБ, с което господин Цветанов заявява, считано от датата 30.05.2019 година, желанието си да подаде оставка от всички ръководни постове, които заема към момента в политическа партия ГЕРБ. Напомням, че съгласно устава на политическа партия ГЕРБ на основание член 31.4, изречение второ, а именно, когато освобождаването е по молба на един от членовете на двата органа, изпълнителната комисия или контролната комисия, решението има сила от датата на подаване на заявлението, в случая 30 май 2019 година. Въз основа на това подлагам на гласуване Националното събрание да вземе следното решение. На основание член 31.4 от Устава на политическа партия ГЕРБ, Националното събрание да реши: освобождава господин Цветан Генчев Цветанов като заместник-председател на политическа партия ГЕРБ и заместник-председател на Изпълнителната комисия по право, считано от 30 май 2019 година. Който е съгласен, моля да гласува.
Против. Въздържали се. Моля обобщаващи резултатите да обяви резултата на комисията по избора. Уважаеми делегати, проведеното гласуване със следните резултати. За 1046 гласа, против 10 гласа и въздържали се 11. Уважаеми делегати, с оглед на резултатите от проведеното гласуване, Националното събрание реши: освобождава господин Цветан Генчев Цветанов като заместник-председател на политическа партия ГЕРБ и заместник-председател на изпълнителната комисия по право, считано от 30 май 2019 година. Преминаваме към точка 3 от дневния ред, а именно освобождаване на членове на изпълнителната комисия. Постъпило е заявление от госпожа Румяна Генчева Бачварова с дата 22 април 2019 година във връзка с издаден указ номер 87 на президента на Република България и преминаването и в работа в Министерство на външните работи като извънреден и пълномощник посланик на Република България в държавата Израел, както и на основание член 49 алинея 1 от Закона за дипломатическата служба и член 9 алинея 2 точка 3 от Устава на политическа партия ГЕРБ, поради обективна несъвместимост на позициите, които тя заема с оглед на новите и правомощия, да й бъде прекратено членството в политическа партия ГЕРБ и да бъде освободена като член на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ. Въз основа на това заявление, членството на госпожа Бачварова е прекратено в политическа партия ГЕРБ съгласно член 13 алинея 1 от Устава и Националното събрание следва да приеме решение за освобождаването и като член на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ. Предлагам следният проект на решение, който да бъде гласуван от Националното събрание. На основание член 31, точка 4 от Устава на политическа партия ГЕРБ, Националното събрание да реши: освобождава госпожа Румяна Генчева Бачварова като член на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ. Моля, който е за, да гласува. Против. Въздържали се. Колеги, очакваме да обявите резултата. Уважаеми делегати, проведеното гласуване със следните резултати. За 1063 гласа, без против и без въздържали се. С оглед резултатите от проведеното гласуване на Националното събрание, Националното събрание реши: освобождава госпожа Румяна Генчева Бачварова като член на изпълнителната комисия, считано от 22 април 2019 година. Преминаваме към точка 4 от дневния ред – избор на изпълнителна комисия.
Напомням, че след направените промени в устава днес се запазва числеността на изпълнителната комисия от 11 члена. Членовете по право са председател и двамата заместник-председатели, откъдето следва, че останалите членове на изпълнителната комисия са 8. Към момента членовете на изпълнителната комисия и след освобождаването на госпожа Бъчварова са 6. Ето защо трябва да попълним състава на изпълнителната комисия с двама члена, като те продължават мандата на сега действащата изпълнителната комисия. Давам думата за предложение. Господин Борисов, заповядайте за предложение за членове на изпълнителната комисия. А кога ще им приказвам 5-6 минути? След като мине процедурата. Преди събитието събрахме с изпълнителната комисия. Предлагам Цвета Вълчева Караянчева, като от един изключително важен регион, за член на изпълнителната комисия. Ще гласувате? И Тошка Тодоров. Стани да те видят. Как ти е второто име? Как? Тошко Стаматов Тодоров. Така ли? Или... Така. За него става въпрос. Силистра, Дулово, Разград. Така че, това са ми предложенията. Благодаря, господин Борисов, за предложенията. Други предложения има ли? Няма, не виждам. Предлагам... Да си седна ли си? Заповядайте. Предлагам Националното събрание да реши за членове на изпълнителната комисия да бъдат избрани госпожа Цвета Вълчева Караянчева и господин Тодор Стаматов Тодоров. Който е за, моля да гласува. Против, въздържали се, колеги, моля да обявите резултата, когато имате готовност. Уважаеми делегати, проведеното гласуване със следните резултати: за 1062 гласа, 0 против и 1 въздържал се. Националното събрание реши на основание член 31.3 от устава избира за членове на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ госпожа Цвета Вълчева Караянчева и господин Тодор Стаматов Тодоров. Честито на колегите. Преминаваме към точка 5 от дневния ред. Разни не са постъпили предложения. Давам думата на председателят на политическа партия ГЕРБ и министър-председател на Република България, господин Бойко Борисов. Заповядайте, господин Борисов. Уважаеми колеги, да поздравим ново избраните. Може би за мен е така най-труден ден, но това е живота. Светан си остава партиен член, си работи в първичната там партийна организация.
Да не коментираме тази тема повече. Достатъчно е болезнен. Очакваше се много голям драматизъм. ГЕРБ каза, че е дисциплинирана партия и не заради това, че някой ви е наредил, а защото самите ние осъзнаваме какво изисква обществото. И ние с нашите промени продължаваме след като спечелихме избори. Представете ли си колко би било забавно сега да кажа, ми оттеглям точката за Цветанов, той си остава. Аз си дал ставка. Какво да направиха в БСП? Просто искам да видите разликите в партиите. Защото нашето отговорно решение и надали всеки, който е дигнал ръката си против или по-точно за изключването, за освобождането на постовете от Цветанов, му е било лесно и добре след толкова много години съвместна работа. Но животът е много динамичен, всичко се променя и това, което се очаква от нас, е да се променяме също. Беше достатъчно да кажеш, че ще има естакада на Черни връх, на семинарията, на Лъвов мост и къде ли не още. И хората дори да не го вярват. Беше достатъчно да кажеш, че по Струма ще си ходят на море и се връщат вечер от къщи. А всичко това вече е факт. Или че ще ходиш до Бургас, ще ходиш до Истанбул. Вчера с Григор Димитров се видяхме. Той каза, ходих си до Хаско и се върнах. Просто толкова промени има от тази държава. И за хората, които са отвънка, е много по-видимо като дойдат. Но и това не е достатъчно. И вие виждате, че в тази част на направеното ние нямаме опоненти. Просто толкова много е направено, че ако тръгна да припомня всичко направено в тези 10 години, няма да смогнем във времето, което сме си задали. Хората искат и са много по-чувствителни в момента за справедливост. Трябва ли да стигаме до там, за да идват хора да ми се оплакват, примерно в Пловдив, да го търся кмета, да отстранявам кметове? Това трябва да го направите вие на място, съответната организация. И затова предложих тази етична комисия, защото когато се концентрира власт, отговорност и взимане на решение в един човек, абсолютно е неправилно. Ние така бяхме и конструирали партията. Аз, Цветанов и надолу. Искам към изпълнителната комисия да има една комисия по етика от много чисти, морални, изберете ги вие хора. И когато получаваме на Фейсбук или на страниците ни сигнали, първо ние да си ги проверим. Разбира се, има МВР, служби, прокуратура, това си е тяхна работа. Но първо ние за самите себе си да знаем. Ако ще е къща за гости или ще се говори в един град, че някой взел минералната вода, първо ние да отидем да видим дали е верно. И да настоиме въпросното лице, което и да е то, да излезе и да отговори. И ние, нашия механизъм, каквото и да ни струва, да предложи отстраняване от партията. Така както в Хасково направихме смета. Той не мал очи да се махне, нищо, че е избран от ГЕРБ, и продължи да си управлява. Но ние не носиме отговорност за неговите действия. Защото нас, пак ви казвам, ни гледат под лупа. Референдум се направи за партийните субсидии. Хиляди се изговориха, че партиите взимат много пари и трябва да е 1 лев. И когато
Но всички ни гледаха нас. Защото знаят, че когато ние решиме, тогава ще стане. И ние се вслушахме, да, по-късно, защото имаше много против, включително нашите партньори. Не е лесно да си в коалиция. И го направихме. Направихме това, което 2 милиона и половина искаха. Ами само преди един месец бяха изборите с старите субсидии, и за което благодаря и на всеки един от вас, на структурите, на личното участие на всеки един от нас, победихме и с субсидии. Е, как така унищожаваме опозицията? С субсидии или без субсидии? Али преди един месец бяхме с субсидии. Не мога да ги разбера. А и до този момент те, понеже са много коварни, не казват колко да е субсидията. За да кажем, БСП искат 6 лева, или 5 лева, или 10. Не. За да подлъжат хората, че те едва ли не са за 1 лев, ама това ще е да стане. Къде има предложението? Има ли цвете предложение? На... А? Няма. Е. А на 2 милиона и половина предложението е 1 лев. Ние приехме тяхното. Така че, затова сега ще предложа изпълнителната комисия да събере. Ако успее днеска, добре. Ако не, в следващите дни, да кажем какъв ще бъде размера на членския внос. Защото всеки, който е на по-висок пост, трябва да плаща повече, защото има по-голяма заплата. Предложиха колегите Караянчева, Митко Никол, Менда, да не ги изброявам всичките, диверсифицирана ставка, за да може тези, които учат, тези, които за пенсионерите, да остане същия или с минимално увеличение членския внос, а нататъка всички, които взимат длъжности благодарение на това, че са били в листите на ГЕРБ и са спечелили изборите, да дадат и своя дан за администрацията, така да я наречеме, и съществуването на партийните структури. Ако искаш да си партиен член, ако, както казвате, душа и сърце сме в ГЕРБ, аз мисля, че дали е лев или два, тогава няма значение. Но това дава възможност за чистота и за прозрачност. Ай, трябва вече при тази субсидия от 1 лев да отговориме на възможностите, които партията има с 90 000 членове до сега. Нали? Толкова акцент. Ключовата дума е справедливост. Ключовата дума е важна, защото хората ни гледат. И това, което е позволено на другите, виждате в БСП, този, който го купуваше гласове в Асеновград, става член на изпълнителното бюро. А ние при спечелени избори спокойно можех да излезе и да кажа днес, колеги, народът ни прости или народът ни даде своята оценка, както искате, победители сме, няма тема. Вадиме тази точка от дневния ред. Но колкото и да ни боли, считам, че това е по-правилно. А мене ме боли най-много. Всеки един от вас, помните на миналата конференция, ви говорих за сини и червени лампички, вие на мен разбрахте. Не ме разбраха и тези с къщите за гости. Не ме разбраха и други. Не ме разбраха и в Пловдив, въпросния кмет. Няма да има милост за никого, защото иначе партията няма да съществува. Ние можем и ни избраха на времето и така масово до ден днешен гласуваха, защото първо бяхме добри полицаи. И давахме справедливост на хората. Сега трябва да бъдем същите. Имаме строителство, имаме развитие. Няма параграф, няма параметър. Завчера отчетоха АИКБ, Асоциацията на индустриалния капитал, с 5% изсветлява, всяка година изсветлява икономиката.
битката с контрабандата на цигари в България стана световно име как да се прави. Брутният вътрешен продукт за последните 10 години нарасна и тази година ще отиваме на 116-120 милиарда. И затова си позволяваме да дигаме с по 10% доходите, учителски заплати, полицейски заплати, отбраната. И сега тази седмица депутатите, другата, трябва да вземат важни решения относно въоръжението. Мисля, че доклада трябва в среда да влезе на Министерски съвет. Изключително важни неща. Но пак казвам, всички като карат по Струма или по Северна тангента или Южна тъга, си спомнят какво беше. Но вече има млади хора, които тогава са били на по 6-7 години, сега са на по 20, 17, 18. Те даже не си я спомнят, Данче, кога беше Витушка пълна с джипове на мутри. Или когато парковете нямаше едно цвете. Когато нито един фонтан в София не работеше. Нито един. Включително и на НДК. Вие виждате, че заради това, което направихме по нашето европейско председателство, сега ако ви изпитам, коя страна в момента председателства Евросъюза, знаеш колко малко от вас знаят? А искате ли? Кой? Вежди? Е? Ние бяхме фокус, защото избрахме най-трудната задача. Балканите. Място на войни, раздори във всяка една сфера. За първи път променихме осите. И София влезе в тях с важна и отговорна задача. И примерно, как ще да се приеме, ако Гърция и Северна Македония биха председателствали до година? Това си е мини съвет. Над 30 мероприятия има на ниво премиери, канцлери, министри, вътрешни, на икономиката, по време на това председателство. То си е мини съвет, мини председателство. Защото в него участват Германия, Франция, Великобритания, Италия, Австрия. А ние от една година в Триест, понеже не бяхме членове, ме покани Джентилоне, тогавашния премьер, като личен гост. Само за да видя какво, за какво става въпрос. И след една година ние заедно с Северна Македония, нали разбирате как отеква? И аз се надявам, че има все още България анализатор и съкъла си. България, Северна Македония заедно. А не Гърция и Северна Македония. Не Сърбия и Северна Македония. И затова кате така реагира моя приятел Ивица. Защото винаги остая била Атина Белград. България никога не е участвала в тези процеси. Не е чувала за тях. Или е чувала, но нямаше как. С това реагира. Иначе не е добър приятел, знаеш. Но ги яд малко. На Балканите завистта винаги е била едно доста силно качество изразено. Но ние, за нашите братия сърби, ще работиме, ще помагаме, все още ще помагаме, не случайно до година, октомври ще ни е готова и магистралата с Белград. И не ти дадох да подскочиме силно или да реагираме силно, не за друго. Защото разбирам сърбите колко ги боли за коса. Разбирам ги, обичам ги. Трудно има. Но в същото време, така или иначе, ако не се разберат с Косово, няма перспектива за региона. Целия, не само за тях. И затова ги разбирам. Но, колкото и да е болезно, там трябва да се вземе окончателно решение. Не случайно френски и немския президент и канцлер правиха тези срещи. Това е като камъчето в обувката. Не го ли извадиме? Не мине ли региона, колкото и да си говориме за инфраструктура, дигитална свързаност? Няма как.
Така че до година на практика ще има още едно председателство. Като оценка, Лили, за което и на тебе ти благодаря, върши много работа за нашето европредседателство. Строиме усилено Хемус. И хората от тук до Варна и сега да минете по пътя, ще видите Търговище, Белокопитово, до между племен и Севлиево, включително на места се асфалтира, на други даже и чакъла вече приключи за основата. Защото това ще бъде за Северна България, до Добрич и Силистра, Тошко, най-важното нещо. Два лота, два обхода, пътя към Видин. На Монтана, Хаджи Димово са готови, нали, да почваме. Руженци. Окей, искам хората да виждат тракторите и багерите как работят. И на Ботевград, Мездра също. Сега влизаме август месец на Южната дъга. От Младост до Тракия. Където петък и неделя, часовен не можеш да минеш. Хората, когато виждат багерите и тракторите, не ни се сърдат. Доказахме, че можем да строиме и знаят, че ще стане. И тогава са търпеливи. Аз съм затова, сега като правихме трите моста, защото на практика 17 съоръжения нови направихме. Нарочно заставаме така да ме гледат, да видим колко ще ме напсуват и колко ще махнат. Си правя моя социология. И да чукна на дърво, за сега е добре. Махат, радва, защото те като минават и виждат какво е било и как не са паднали там. Сигурно мога още да ви говоря, но искам предстоят кметски избори. Много добре събранията да си огледат хората. Много добре. Етичната комисия, изпълнителната комисия, ще ви окажем максимално помощ. Някъде ще направим промени, но ще остава на събранията да ми предлагат. Но искам да ги направим по-отворени събрания. Защото когато се съберат само нашите членове, и съм го измислил как ще го правим, приемо среща с обществеността, който иска да дойде. Не само нашите членове, ще пращам или аз, или хора от комисията, сядат да чуеме и другата страна, какво мислят за нашите кметове, нашите общински съветници. Защото, повтарям, колкото и да сме добри, думата справедливост. И дали не сме се самозабравили? Дали не сме станали много лъскави? Дали не сме станали много номенклатура, му викаха едно време? В момента, в който хората усетат това, партията е загинала. Има много, и не само млади, има действително хора, които успели хора, доказани хора, искат да участват в партийния живот, но местната структура или местния феодал не го допуска. Защото вижда конкуренция. Стане по-силен. А ние трябва да се подготвим за следващите няколко години да обновяваме непрекъснато. Не казвам, че трябва да изгониме тези, които са допринесли, допринасят, имат и потенциал. Но във всички случаи трябва да направим и радикални промени там, където губиме. Един племен. 100+ милиона воден цикъл. Заедно с Долна митрополия. Военно училище възстановихме. Какво ли не? Магистрала правиме сега до племен. И само защото няколко човека в племен са се възприели като тартори, ние нямаме не само успех. Смеят ни се там.
При толкова направени от нас неща за града. Да не говорим, площади, какво ли не, просто мога да ги изброя, защото са ми минали през ръцете. Е, там трябва изоснови. Първо етичната комисия се занимава, след това изпълнителната. Но там трябва да се отрежи изоснова. Мога да дам още няколко града, ама си бях обещал до 1 часа да приключиме, защото слушах разни медии какъв драматизъм днеска. Благодаря на Цветанов за лоялността. Убеден съм, че такъв ще бъде и занапред и че тези сценарии, които писаха, как тук ще се леят кръв и сълзи, ние можем да отчитаме доброто направено от всеки един човек, да казваме когато е сгрешил, но всичко това е демократично и преди всичко да сме хора. Партията е най-важна от всички, ако искате да я съхраним. Тук въпросът не е да се свиеме до 10-15% и да си живуркам. А, може би има партии като нашите приятели в дясно, които ги задоволява. 4-5% просто да са креслива опозиция. Това е искали. Искаме да има магистрала Хемус, да има магистрала Довидин, да има справедливост, да има ред и доходите да се дигат непрекъснато. Защото само при тази икономика, само при това, което е направено, това може да го гарантирам. Има една много хубава графика на Световната банка. Завчера в Пловдив на един икономически форум я показах. И тя много ясно показва как върви растежа. И тя е сравнена, съжалявам, че не... Я взех да ви я покажа. Сравнява Германия, Унгария и България след войната и как се развили до момента. Фактически има един период от 14 години, прехода, когато ГЕРБ не е съществувал, на застой. Тогава Унгария ни е изпреварил. Сега е така, нагоре. И ако ние се умееме да се справиме, и това е единствения проблем пред партията. Справедливост и близко до хората. Това, което като те видят, да си същия като него. Защото иначе казват да, но виж във властта как смени походката, има един вид много хубав. Не искам да сменяте походката. Всеки да си огледа какво е правил, какво прави и да го прави с акъла си, защото след това е много болезнено за всички. Друго, имаме ли по устав нещо да направим? И? Ми закривай. Закривай, както им обещах на колегите, че е неделя. Митко за 3 часа отива на плаж, ще схванеш плажа, няма да се ядосваш. А за Поморие пътя върви ли? Работят. Август мисля и аз да мина един път да го проверя. Утре сме в Сараево, защото там ще и турския президент. Премиера на сръбска крайнина Додик е домакина. Много интересна среща ще бъде. Катя отива още сега на външните министри. Но, пак казвам, за хубаво или лошо, днеска сме фактор. Движиме много добре енергийните проекти. Ще мълчиме, докато не станат факт. Но аз мисля, че в следващите 2-3 седмици само трябва да ги съобразиш с ретроградния Меркурий. Да не, ни се смеят пак. Добре, благодаря ви. Лек път, карайте внимателно, спазвайте правилниците за движение по пътищата. Уважаеми делегати, поради изчерпване на дневния ред, закривам Националното събрание на Политическа партия ГЕРБ. Успешен ден!